Още в средата на тази година бе въведена единната информационна система, благодарение на която вече не могат да се правят полици с задна дата. Но малко след влизането и в сила трябваше да започне да функционира и системата бонус-малус, която все още не е факт. Има няколко изменения, няколко десетки изменения на кодекса за застраховането, които чакат второ четене. Едно от тях е въвеждането на тази система. Напълно възможно е да има делегирано законодателство, т.е. парламента рамково да разреши въвеждането чрез акт на Комисията по финансов надзор. Всички застрахователни компании лобираме и настояваме да ни дадат възможност да го прилагаме. На практика, това, че в реално време може да се следи дали водачите са изрядни или не, се оказва, че е без значение, докато системата бонус-малус не стане факт. А нейната цел е да се намали броят на катастрофите и водачите да се дисциплинират. Но дали това може да стане в България, както например в Западна Европа? Единственият начин е българина и въобще който и да е човек, защото това не е национална особеност, да внимава и да изпълнява разпоредбите на пътя, когато бъде поощряван, когато ги изпълнява и съответно наказан, ако не го прави. В крайна сметка, точки от талона ще се отнемат за всяко нарушение, дори за едно неправилно паркиране. Застрахователите обаче са категорични, че въвеждането на системата не цели по-големи приходи за тях, защото всъщност сумите за щетите, които се изплащат при катастрофи, ще идват от неизрядните шофьори, които ще дават повече за гражданска отговорност.